Какво ден продължава? Станислав Балабанов от Има такъв народ е пред камерата ни в кулуарите на пряката ни линия. Здравейте, господин Балабанов. Добър ден. Първо да ви попитам, в продължение на предишния ми разговор с президента на КНСБ Пламен Димитров, 400 милиона липсват според синдикатите и ще настояват за тях в тези разговори и срещи, които предстоят с вас, парламентарно представените партии. Какво има да каже Има такъв народ на КНСБ? И има ли нещо да каже изобщо? По-скоро на българските граждани има много неща да кажем и ние ги казваме всеки ден. Вижте, на председателите на синдиката е малко по-различно, защото те на моменти използват енергията на българските граждани на площада и накрая се договарят с тия, които карат влака, или т.е. с тези, които управляват. Ще приемем на среща синдикатите, ще ги изслушаме, ще видим с какво можем да бъдем полезни, но пак казвам, да бъдем полезни на засегнатите страни, които всъщност ще бъдат на улицата, а не на тези, които ще организират и ще водят тези протести, защото имаше протести на енергетици, много добре си спомните, имаше протести на земеделци, те блокираха и магистралите, много добре помним палатковите лагери тук преди няколко месеца. И накрая председателите на тези синдикати, като че ли си договориха с тези, които в момента управляват, протестите спихнаха и всичко уж е наред, но не е наред. Държавата си отива, защото се управлява некомпетентно. Връщам ви на моя въпрос в началото и конкретно вече ви питам, ще настоявате ли тези 400 милиона лева да бъдат осигурени в бюджета? Нямаме връзка, нещо не се чувам. Не ме ли чувате? Господин Балабанов. Добре, колеги, ако искате да отидем към пленарната зала, докато се погрижите за възстановяването на звука при господин Балабанов. Не се чувам. Защото той не чува въпросите ми и така на практика не можем да направим разговора с него. Радвам се, че възстановихме връзката. Надявам се да ме чувате вече. Сега да, чуваме. Да. Конкретно, за да затворим темата с КНСБ и планираната протестна акция за 14 декември, те дават отсрочка до тогава да се разберат с вас парламентарните групи, да им се доосигурят онези 400 милиона лева в бюджета за 24-та, за които настояват. Ще настоявате ли и вие за това? Питам ви така, защото не сте част от мнозинството. Аз не знам какво влезе във вашия ефир преди малко, но ви казах, че по-скоро ще се съобразим с волята на хората, които ще протестират, тъй като малко председателите на синдикати като че ли използват определена енергия. Да, за да. Председателят, президентът на КНСБ ще се среща с различните групи. Как ще стигнете до хората? Ние ще се срещнем с тях, но нашите врати са отворени за представители от самия протест, за обикновени граждани, с които се срещахме и преди. Срещахме се и с земеделци, срещахме се и с енергетици, и с миньори. Така че нашите врати в парламента са отворени за българските граждани. Това е редно, тъй като ние сме техни служители. Така че ще изслушаме всички по веригата и ще застанем на правилната страна, защото, пак да се повторя, понякога лидерите на синдикатите в последния момент договарят нещо различно от волята на гражданите на тези площади. Добре, последно, моля ви за много бърз отговор. Времето ни е много кратко днес, наистина е по-динамично. За бюджета, къде са вашите основни промени, предложения за промени, за които ще настоявате между първо и второ четене? Първо, категорично отхвърляме така предложения бюджет от страна на Асен Василев с най-сериозния факт, който касае според мен всички нас като български граждани. Преди 2 години външният дълг на България беше малко над 20 милиарда лева. Откакто Асен Василев прави бюджет и външният ни дълг е 42 милиарда, т.е. 20 и няколко милиарда само за 2 години, заради некомпетентното му управление. До края на до година външният ни дълг ще стане над 48 милиарда. И вие, Лора, и аз като български граждани, и всички ние, нашите деца, ще връщаме пари цял живот заради един некомпетентен финансов министър. Този бюджет в тази си форма не трябва да минава. Къде е лицемерието? Да, господин Балабанов, вие не гласувахте ли обаче да се тегли заем още по-рано? Това не е изненада, че ще тегли заем. Това нещо минава през пленарната зала, през разрешението на депутатите. Не, не сме го гласували, защото ние сме били последователни както в комисии, така и в пленарна зала. Но след като наблюдаваме следното лицемерие, всички експерти от всички останали политически партии, говорят тези, които управляват в момента ГЕРБ, ДПС, в комисии ресорни са срещу бюджета, изказват се против бюджета,
Те са отвратени от предложения от Асен Василев бюджет. И накрая, когато Делян Пеевски се договори с Кирил Петков и Асен Василев, в зала същите тези хора сядат, натискат бутона и пускат бюджета на първо четене. Разбира се, между първо и второ четене всеки ще има предложение. Ние ще ви запознаем с нашите предложения, като едно от основните ни е децентрализация на бюджета за общините, нещо много важно, което нашите кандидат за кметове предлагаха по време на предизборната кампания. И редица останали неща, но няма да позволя като български гражданин детето ми да връща заем заради един лъжлив, некомпетентен финансов министър. Благодаря ви, господин Балабанов. Тази тема я разискваме още в началото на момента, в който стана ясно, че ще се тегли нов дълг. В крайна сметка това е нещо планирано и не би следвало да е ново за депутатите, защото пак казваме планирано и е минало през разрешението на депутатите. И друг е въпрос откъде могат пък да се намерят пари, за да се справи държавата. Казват експерти, че сме далеч от дългова криза, но този въпрос продължавам да го позиционирам и аз в ефира ни, така че продължаваме да задаваме тези въпроси. След малко господин Дренчев от Възраждане ще вземе място на господин Балабанов.